Какво става YouTube? Добре дошли в поредното видео на моя канал. Искам да ви моля преди да започнете с каквото и да е да ударите subscribe бутона още сега, за да не изпускате съдържанието, което качвам, и също така да харесате моята Facebook страница, защото там ще получавате апдейти за последните статии от нашия уебсайт. Казвам нашия уебсайт, защото вече сме екип от двама човека и това, че втория човек все още не присъства в YouTube канала, това не значи, че той не помага под една или друга форма в създаването на съдържанията. Това видео ще бъде чисто инструктивно такова за това как можем да свалим безплатният калкулатор от нашия уебсайт и как точно да го използваме. Нека направо и преминем към самите инструкции. За целта ще отворя един празен прозорец в Google Chrome. Естествено, Google Chrome е браузърът според моето собствено предпочитание. Няма значение вие какъв браузър предпочитате да използвате. И първото нещо, което трябва да направя, е да въведа линкът, адресът по-скоро към нашата страница, който е www.no-bullshit-fitness.com. Естествено, можете да намерите и линкът към нашия уебсайт долу в описанието на видеото. Избираме Enter и понеже аз вече съм посещавал уеб страницата, най-вероятно няма да ми се покаже, да, не ми се показа поп-апа, който води директно към свалянето на калкулатора, но вие реално, ако посещавате уеб страницата за първи път, което най-вероятно ще е така, ще ви се появи поп-апа. Ако вие все пак решите да го затворите, просто склонете надолу и стигнете до секцията, която е отделена за безплатният калкулатор, и изберете искам да го сваля. Ще се появи този поп-ъп отново и тук единственото, което трябва да направите, е да въведете, така извинявам се, да сложите едно тикче в чекбокса и след това да въведете името си. Аз понеже съм въвеждал името си, системата няма да ми позволи да въведа цялата информация повторно, затова ще напиша някакви измислени имена и някакъв измислен имейл адрес и след това избирам към калкулатора, което реално ще доведе до свалянето и на самият калкулатор. Избирам да го запамите някъде и след това естествено отварям калкулатора. By the way, както съм описал тук, най-вероятно ако решите да отворите калкулатора чрез телефон, поради разликата в резолюцията и размерът размерите на самите клетки, най-вероятно видеото ще ви излезе счупено. В момента работя по това да направя мобилна версия на калкулатора, за да може да хората, които посещават уебсайта от мобилно устройство, да могат да се го свалят, да могат да свалят и мобилната версия на калкулатора, за да не излиза счупен външният вид на самия тул. Отваряме естествено калкулатора с Excel. Първата работа, която трябва да направим, е да изберем Enable Editing, за да можем да въвеждаме информация в калкулатора. И сега в момента ще ви обясня кратко какво представлява и какво е съдържанието на самият файл. В ляво ще намерите един таб, който се казва Инструкции и информация, в дясно другият таб, който се казва Калкулатор. В тази графа тук инструкции доста self-explanatory, но тук ще намерите информация за това какви точно са стъпките, които вие трябва да следвате, за да използвате калкулатора. А в дясно ще можете да намерите разяснение за това какво представляват определени термини, като да речем BMR, TDE и така нататък. И също време как се изчислява, да речем TDE, ще можете да намерите по-подробна информация за това, да речем според вашата активност, коя точно опция от drop-down менюто трябва да изберете. И също време естествено ще намерите информация за това как реално това ниво на активност ще окаже влияние върху върху вашият калориен прием. Оставил съм абсолютно всички формули, които съм използвал в функциите на Excel, и същевременно като казах функциите на Excel, точно така оставил съм и самите функции, самите формули, които съм заложил в Excel, не формулите, които се използва за изчисляване на калориите,
а самите функции в Excel като if и така нататък, защото моята главна цел в YouTube и цялостно уебсайта и така нататък е да помагам на хората да върша работа. Това правя с моите клиенти, това правя и с хората, които не са мои клиенти, а именно моите зрители. Оставил съм функциите в Excel и естествено самите формули, защото да речем, ако вие сте човек, който иска да си изчислява калориите на лист хартия, тук ще можете да намерите информация за това как точно се изчисляват калориите и естествено пак повтарям самите функции в Excel, защото ако искате да създадете свой собствен калкулатор, свой собствен инструмент, ще можете да видите кои са формулите, които аз съм използвал и как точно съм имплементирал формулите за изчисляване на калории с функциите, със съответните функции на Excel и функции и така нататък. Тук нали ще намерите информация за нивото на активност, след това ще намерите информация за това как се изчислява BMR за мъже и BMR за жени и съответно след това тук ще намерите повече информация за това крайната цел от drop-down менюто като опция на какво би било еквивалентно в реалният живот, за да може естествено да направите един по-добър и информиран избор. Нека преминем и към самият калкулатор. Сега ще въведа, честно казвам, някакви рандъм, някакви случайни цифри тук, просто за да ви покажа как функционира калкулатор. Естествено, първото нещо, което трябва да направим е да изберем пола си, съответно нали, мъж или жена. Да речем, че съм мъж. Теглото, което следващото нещо, което трябва да се пълни е теглото. Като ви съветвам теглото, което въвеждате тук да е рано сутрин, наголо, след туалетна, you know the drill. Да речем, че съм човек, който тежи 75 кг. Следващото естествено е ръста. Нека се представим, че съм висок 1,83. Искам да съм 1,83, но съм 1,83. След това въвеждаме възрастта. Нека се представим, че съм на 28. И следващото нещо е да изберем целта от drop-down менюто. Нека си представим, че искам да сваля сравнително и относително бързо и за целта ще избера минус 20% редукция на калориите, естествено загуба на мазнини. Тук също има и други цели, като естествено пак искам да подчертая, че можете да намерите повече информация за това дали тази цел е за вас, какъв точно ще е резултата, който ще получите със съответната опция от drop-down менюто. Нали, за да може да направите съответно информиран избор. Избирате загуба на мазнини, да речем 20, да речем мозък, че се представя, че искам да свалям относително бързо, избирам 20% редукция на калориите и след това избирам нивото на активност. Нека си представим, че съм средно активен, със средно отварване, 3-5 седмично, като искам да подчертая, че множителите, които реално определят какви са вашите калорийни нужди, се определят според нивото на активност, което избирате. И искам тук да подчертая, че крайният резултат най-вероятно ще, т.е. това, което на вас ще ви е нужно от към калории, най-вероятно ще се различава малко от това, което ще получите тук от към резултат, защото целта на този калкулатор е да ви предостави само единствено отправна точка. От тази татка вече вие сами с течение на времето сами трябва да изберете дали тези калории трябва да се намалят малко или да се увеличат. Избираме съответното ниво на активност. Това нека си представим, че съм средно активен, тренирам 3-5 пъти седмично и след това естествено трябва да изберем съотношението и разбивката на макронутриентите, като сборът от процентите на белтъчините, мазните и въглехидратите трябва да бъде равен на 100. Избираме съотношението, аз тук ще оставя и цялостно тук съм оставил класическо съотношение 50-30-20, в случая 30-20-50, просто такава е подредбата. И след това отиваме на резултатите, тук ще получите информация за това какъв е BMR, какъв е вашият TDE и какви са калориите според
целта, които трябва да консумирате. Като често казвам, това тук е числото, което трябва да гледате и съответно в дясно калкулаторът изчислява какви са вашите макронутриенти според процентите, които сте заложили на калкулатора тук долу в лявото. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако ви е било полезно и самият калкулатор също, ако ви е бил полезен, моля споделете веб-страницата в Facebook, Instagram с приятели, които тренират, за да може повече хора да използват този инструмент, този онлайн инструмент. Пак повторям, този инструмент е напълно безплатен. Тъп! Отново, надявам се това видео да ви е било полезно. Последвайте ме в Instagram, харесайте моята Facebook страница и се абонирайте за YouTube канала ми за още полезно съдържание. И YouTube, аз съм out!